Здравейте, това е Alcatel 3X. Моделът беше представен в Барселона по време на мобилния конгрес, когато имах възможност да присъствам на самото представяне. Сега, най-после той се появява и у нас, а това е неговият unboxing от TodayTech. Смартфонът е с 5,7-инчов HD Plus екран с съотношение на страните 18:9. Има двойна основна камера, 16 мегапиксел плюс 8 мегапиксела. И на първо четене е доста лекичък. Ето двойния модул с четецът на пръстови отпечатъци, който се намира на гърба. Отстрани получаваме хардуерните бутони. Конструкцията е пластмасова, а гърбът е релефен. Отгоре имаме 3,5 мм жак, а отдолу micro USB порт и отвори за говорители. Какво друго получаваме в комплекта? Разбира се, гаранция и опътване. USB кабел. Зарядно. И слушалки. Доста приятно устройство в средния клас, което скоро ще имам възможност да ви запозная по отблизо с пълно ревю, а дори някой от вас ще може да го спечели през игра във Facebook страницата ни, която се подготвя с пускането на ревюто. И така, това е анбоксинга. Очаквайте съвсем скоро и самото ревю.